цялото удоволствие да ви представя следващия и последен говорител, а именно нашата много любима и прекрасна Изабел. Аплодисменти, моля! Здравейте, аз съм Изабела. Преди да кажа каквото и да искам да кажа, че съм безкрайно благодарна, че съм част от това събитие и че мога да изляза от зоната си на комфорт. Повярвайте ми, много съм притеснена с любовите. Едно е да снимам видеа вкъщи пред камерата, друго е да застана пред вас и да говоря за това, което вярвам. Надявам се да не ви разочаровам, надявам се да не ви изгубя времето. Много ви благодаря и днес ще говоря точно за това, именно за благодарността. Всеки знае какво е това, но за съжаление, не всеки го практикува ежедневно. Всеки един от нас се оплаква от нещо поне един път на ден. Ако някой каже, че не е така, лъже. Защото всеки се оплаква от нещо. А когато се оплакваме, ние забравяме да бъдем благодарни, което е нещо много, много важно. Ще ви задам един въпрос. Колко от вас пътуват с кола? Вдигнете ръка. Всички. А колко пъти в седмицата попадате в задръстване? За тези, които са от София, предполагам, много от вас попадат в задръстване. Аз съм от Шумен, където всичко е на 15 минути пеша и не знам какво е задръстване, но тук определено разбрах какво е. Предполагам, много от вас попадат в задръстване. А когато попадате в задръстване, какво правите? Оплаквате се, нали? Казвате си, оф, той какво ме гледа, той какво ми свири, ай по-бързо, ай по-бавно, какво става, трябва да тръгвам, закъснявате и така нататък. И в заключение се оплаквате. И както казах, когато се оплаквате, не можете да бъдете благодарни. А когато сте задръствани, отделяте ли от времето си да си кажете, леле, толкова съм благодарен, че мога да пътувам с кола. Че имам възможността да пътувам с кола, защото каквото и да си мислите, не всеки има тази възможност. Предполагам, никой не го прави. Вие просто отделите от времето си да си оплаквате от тъпото задръстване. Разбирам, аз съм същата. И за тези, които не пътуват с кола, пътуват с градския транспорт, ще ви дам друг пример. Всеки има телефон. Предполагам, доста вашите телефони в момента ме снимат, което ме притеснява допълнително. Благодаря. Знам, че имате телефони и телефон на всеки забива. Нали? Предполагам, ако не ви забива, значи е нов, но скоро и ваше ще забива. И всеки се оплаква, когато телефона му забива. Така, блъскате го и гледай го този телефон, аз се тъпи, искам да го сменя и така нататък. Съжалявам за думата, която казах. Всеки се оплаква от това, от телефона си, от забилен телефон. Но когато телефона ви е най-забил, когато не можете да свършите точно това, което трябва да направите в момента, отделяте ли от времето си да кажете, толкова съм благодарен, че имам телефон, че имам възможността да използвам телефон, че мога да го използвам, защото не всеки има телефон. Каквото и да си мислим, знам, че живота е изпредмет, но не всеки има телефон. И когато телефонът ни забива, ние веднага насочим енергията си към това да се оплакваме от него, вместо да оценим телефона си, който понякога ни пречи, но така е. И също можем да заключим, че доста рядко сме благодарни, което е наша грешка. Аз също доста рядко съм благодарна, аз се оплаквам постоянно. Нищо, че сега ви дам съвет да не го правите, аз също се оплаквам постоянно, което е изцяло моя грешка. Благодарни ли сме, когато нещата не вървят добре? Благодарни ли сме, когато живота ни изпраща предизвикателства, когато не всичко става така, както ние искаме? Тогава не сме благодарни, тогава се оплакваме. Но когато всичко върви точно така, както искаме, когато всичко върви по план, е малко по-трудно да си благодарен, но всъщност тогава е важно да сме благодарни, когато не всичко върви по план. И смятам, че това събитие е много, много подходящо да се замислим над нещата, които наистина имат значение и да направим промяна заедно, защото смятам, че не всички, не смятам, че като цяло сте дошли само за да си направим снимка, да пием чайчета и да хапнем нещо. Предполагам сме тук, за да се вдъхновим и да научим нещо един от друг и се надявам да успея да направя това. Сега ще ви помоля нещо. Ще помоля всеки от вас да се върне в мислите ви, в ваша типична понеделнична сутрин. Преди работа, преди университет, преди училище. Сутрин, помислете си, моля. Събуждате се, отваряте очи
И мислите започват да нахлуват в главата ви. Оф, не иска съм на даска, не иска съм на работа. Започвате мислено да се оплаквате от това, което ви очаква през деня. Аз съм същото. Даже се оплаквам преди да си легна и после като си легна, допълнително се оплаквам, какво ни да правя. И това го правим всички, за съжаление. Забравих докъде стигнах. Та така, отваряте си очите, виждате завивките, тавана, стаята, в която сте, и предполагам посягате към телефона си, за да видите колко сте се успали, кой се е сетил за вас, кой не се е сетил за вас, кой ви е харесал снимките във Facebook, в Instagram и така нататък. И след като 10 минути скролвате в Instagram или където и да е, ставате, обувате си чехличките, терличките и отивате до туалетна. Предполагам сутринта, но всеки минал горе-долу по този начин. Сега ще ви помоля да си представите нещо друго. Върнете си отново във вашата типична понеделнична сутрин. Пак сте в стаята си, отваряте си очите и нищо. Мрак, черно. Някои хора се събуждат така до края на живота си. Някои хора нямат зрение, това е, всеки го знае, но за съжаление има такива хора. Те не знаят, всичко наред ли там? Те не знаят какъв е цвета на небето, на морето, въпреки че това е един същи цвят, на дърветата. Те не знаят как изглеждат самите те, нито любимите им хора. Те не виждат. Някога замислили сте се така сутрин, като станете, когато си отворите очите, преди да започнете мислено да се оплаквате от всичко, казвате ли си, толкова съм благодарен, че мога да виждам, че когато станете и се погледнете в огледалото, можете да видите пъпката ви, новата, която излязла, че можете да виждате. Предполагам, никой не прави това, включително и аз не го правя. Но е хубаво да започнем да оценяваме нещата, които приемаме за даденост, а това е нещо огромно и трябва да го приемаме за даденост. Та така, събуждате се, мрак. Ходи ви се до туалетна, като на всяко човешко същество. Но за да отидете до туалетна, някой трябва да дойде и да ви помогне да отидете до там, защото не можете да ходите. Някои хора се раждат и не могат да ходят. Не могат да тичат, въпреки че без това и ние много не тичаме, но не могат да тичат, не могат да спортуват. Трябва някой да им помогне, за да ги сложи отново да седнат в инвалидна количка, да отидат, да се изкъпят и така нататък да започнат деня си, което не е приятно, но за съжаление много хора живеят по този начин. А ние имаме привилегията да се движим сами, да правим всичко сами, без някой да ни помага. Сутрин, когато станем, обуваме си чехличките, сами стъпваме на земята или тръгваме боси или по чорапи, майка ни не се кара, че тръгваме боси и по чорапи, отиваме до туалетна и имаме тази възможност да правим всичко това сами. И не смятам, че всеки, когато стане сутрин, така преди да стъпи на земята, си казва: аз мога да стана, мога да се движа, мога да направя всичко, което искам сам, сама. Предполагам, че никой не го прави, включително и аз, но мисля, че е време да се променим. Пак казвам, включително и аз. Защото имаме много неща, за които да бъдем благодарни. Съм сигурна, че всеки един от вас, ако започнем да изрежда нещата, за които е благодарен, няма да ви стигнат сумати и тетрадки, няма да ви стигне учебника ми по математика за 11-ти клас, а то е толкова дебело. Имате толкова много неща, за които да бъдете благодарни, и мисля, че това събитие наистина е много, много подходящо, да направим една промяна заедно. И следващия път, преди да започнете да се оплаквате, осъзнайте, че няма смисъл да се оплаквате за каквото и да е, защото то така или иначе е факт, и можете да насочите енергията си към това да бъдете благодарни. Защото когато сте благодарни, Вселената ви изпраща още неща, за които да сте благодарни, а когато се оплаквате, Вселената ви изпраща още неща, за които да се оплаквате. Така че вие решавате и ви предизвиквам да бъдете тази промяна и да помогнете на още повече хора да осъзнаят колко е важно да бъдеш благодарен. Аз съм благодарна, че съм тук с вас и най-вече съм благодарна, че не припаднах от притеснение по време на тази реч. Благодаря ви! Да,